защото ги виждате през какво? През какво? Лупа! През лупа! През силно увеличително стъкло. Лупа! Лупа. Мамът светла ти търси зъбки, не увиди търси зъбки, смока яко за поредната си пакост. Аз чукам той е по. А да пуква той е чук, който зъбките не ми е страшна болка ще открие. Раз, два, три. Раз, два, три. Комина ти е чудесен! Слушай, кажи. Да ми е една добра идея. Така ли? Да. Я да чуя. Мисля си, че е по-добре да се направя къщичка. Там горе, на върха на онова кучешко зъбче. Тук ли? Точно там. Чук! Много е кораво. Няма да успееш. Аз съм майстор голям, ще се справя. Мисля си, че там ще се чувства. Какво ще се случи, когато излезе онази голямата и страшна четка? Четката за зъби ли? Ами за зъбия. Не ме размивай. Ами че той Антон изобщо не си мие зъбите. Не бъди толкова уверен. Добре помниш, че веднъж си изми зъбките. Да бе, ама преди 2 седмици. Преди 2 седмици обаче ги изми. Ама преди 2 седмици. Преди 2 седмици обаче ги изми. Ама преди 2 седмици. Преди 2 седмици, но ги изми. Ама преди 2 седмици. Как ти пътнат черчеветата? Плаши ме. Внимание! Моля! 3, 2, 1! Взривявам! Какво ще кажеш, Как добре го взриви. Чук, как се чувстваш сега там горе? Аз ли? Да. Перфектно се чувствам. Докъдето взорът ми стига, виждат се само бели планински върхове. Кой скимчи така? Чакай, по-тихо да чуя по-добре. Че ме болят зъбките. Боли. Какво? Хлебче Антон! Антоне, и какво каза? Че ме болят зъбките. Боли. Братко, според мен Антончо е голям глесло. А според мен е голям лебло. Но аз ще го подредя много добре. Сетих се нещо. Ще чукна на едно място, където знам, че много ще го заболи. Ти само гледай си. Аз се сещам. Сещам се къде. Чука ми, почвам. Айде. Слушай, хайде чукни пак, много е смешно. Пак ще чукна, отивам пак да чукам.
четка, дай паста за зъби. Тази паста ми влезе в носа и целият съм мокър. И аз, братле. И кащите ми са мокри. И моите. Хайде, запалил съм каминката. Ела да си изсушим кащите. Идвам, братко, идвам. Добре, че я направих тая каминка. Топличко. Виж какъв папара се ти от кащите. Изсъхте ли? Да, много приятно при тебе. Слушай. Няма вече шоколад, скоро ще умрем от глад. Четката е страшно зло, тя донесе ни тегло. Неприятел, тя е лош, че се мъчим ден и нощ. Без бобони захар мен, кифли пасти сладолет. Сладка кифла искаме! По-силно. Искаме кифла! Сладка кифла искаме! А сега, Антоне, отвори си уста. Кой се обади? Някакъв мъжки глас. И какво каза? А сега, Антоне, отвори си устата. Добре, че се обади. Добре, че се каза. Защото това сигурно е сладкарен. Каза му да се отвори устата, за да му пъхне някое сладкище. Сладкарен, да. Ама до кога Антон ще зяпа и няма да лапа нещо сладичко? Какво светна? Сякаш слънцето изгря тук долу. Да, наистина, какво ли може да свети? Нещо, някаква лампа от устата на Антон свети като 10 слънца. И какво друго виждаш? Виждам някакъв мъж с бяла манта. Бяла манта ли? Да. Това е заболекарят. Оле, Опасен ли е заболекарен? той е най-опасният човек на света, братко. Да много ме е страх, братле. Не, а какво така бръмчи? Какво бръмчи така ужасно? Ръскаво, нещо се върти и бръмчи. Оле, това ще е заболекарската нощ. Идва назад! Вършиха, няне! Насочва се към страдали се насочва! Не! Как се държа, жена! Бе, котка, не е коминчето ми, моля те, не! Братко, да ви помена, Бесен съм! Ще му загапя на сука! Дай, ама, ще се загапя! Елата бързо скрийте при мене! Ще загапя за болекаря по! Ще вляза в устата му за блекаря и ще разруши неговите зъбки! Не може да се бориш с заболекарите! Деца, редовно ли си биете зъбки? Така. А как точно ги биете? Я да преговорим. А какво правите? Как? Така. Как? Вземаме в едната ръка четка. Ето така ли? Хванете четката с Я едната гледам. ръка. Я с едната ръчичка четката. А така С точно така. другата ръка хващаме пастичката. Ето така. Слагаме пастичка върху четката. Достатъчно. Днешните пасти са много икономични. Добре. И започваме да си бием зъбките ето така. Скачечица кората, спасили зъбен прах. Ние зъбките си здраво, търкаме без страх, търкаме без страх, търкаме без страх. Тъй наляво, раз, два, три, тъй налясно, раз, два, търкаме без страх, търкаме без страх, търкаме без страх. Тъй наляво, раз, два, три, тъй налясно,
тръгнем за китър. Ето така. Тъй наляво, раз, два, три, тъй надясно, раз, два. Търкаме без страх, търкаме без страх, търкаме без страх. Браво! Не ги млияте. Сега, пейте заедно с